Четирима влизаме в банката сега и някой, двама трябва да търсят заложник. И той един, който ги намира, трябва да ги докара вътре двамата. Или да ходим аз и Ръгучи, намерим заложници да бъде. Давай с двете коли по трима човека се товарим и търси. Не. Киро си остава тук при камиона. Киро остава и тук при камиона. Давай с двете коли да тръгваме за заложници. Аре газ. Прибери всички комуникативни устройства, да не те гърма. О, не съм толкова тъп. Добре. Имаме и заложници. Моли да дигнат хеликоптера, брат. Хеликоптер ти горе с две патрунки, брат. Добре, ама един заложник. Мъкни бе, мъкни малко, какво не ми видиш, поправям плота. Стой, взем го и тоя. Спи бе. Мъквай. Стоп, спри, не бяха ще гръмна. Бягай. Яни, мъкни се оттам бе, Яни, мъкни се, ти го си му се репчил. Мъквай, ще те гръмна бе, влизай в банката бе. Ще мъкна само ако ме едеш пари. Ще ти дам пари в банката, влизай. А, перфекто, влизам. Навътре. Какво направихте? За все мене плащате за тъпите ви банки. Кое вас фаща, бе? За първи път ви виждам. Аха. Какво се оплаквате? Просто е сменил косата. Ей. Дай секунди. Чакай малко. Имам $1 в банката, виж са. Влез по $1 има в банката. И полицаите ме мъчат да им почнем сметките. И мене ме мъчат. Ще ти изпея една песен. С другия заложник, ела на предния вход, бе. Една песен, мерси. Отивай на предния вход, отивай на предния вход. Добре, аз ще извиня. Идвайте, бе, къде сте, бе? На предния вход ти, бързо. Ние сме вътре в банката, на предния вход. Добре, ние се влизаме на друга. Мъкве, ще гръмна, прибери тази тъпа китара, ще я чупа от главата. Е, къде ще оставя тази китара? Да не мога да я пребъдат. Клякай тук! Влизайте навътре. Мъкни чаш, ще гръмна, мей. На другия вход, другия заложник. Ма, какво ще я взема? Да, хора, моля, не искам проблеми. Така, наредете се някъде, брат, аз почвам тук. Яни, върсети, наредете се. Къде е другия заложник? А, двама са там, там са двама заложника. Наредете се. Бе, господин полицай, бе, че гръмнеш, бе. Не мърдай. Е, да бегам или да не мърдам? Ой, но, да се мърдиш от пушика, бе. Де са, бе? Наредете се от пушика, че е много гаден. Газ навътре. Навътре. Влизам с заложниците навътре аз, за да не ми вляза в гръб, да знаете. Така, тук, open на the door, man! What the fuck, си викам here? Айде! Аз хеликоптера го чувам много близо до мен. Той е тук, Мирен. Айде другия. Чат, не виждам да сме минали 2000 лайка и 1000 споделяне, давайте! Престарам. Ега той, а! Китерич ли си, къв си? Къде да оставя тази китера? Къде да оставя? На земята, дядам. Зака, че се разчита. Абе! Very nice, бих казал аз. Зелен, ти ли ще сиш тук или аз? Ако ти шат или да я... Как се кажеш? Момчета, не се безпокойте, колегите ще ви извадят съвсем скоро. Помощ, господин полицай. Не съм в позиция да ви помогна. Това двамата. Ти намери това да питаш за помощ. Айде бе! То е по-бе защитни от тебе в момента. И такър се си умра. Дано полицай ти помогне. Давайте надолу, колега. Аре аз. Аз навътре. Някой ски ли поръчки за пес? Кой остана горе са заложниците? Кой остана горе? Аз. Така, хаквам второто. Плиз, гайс. Ти във право остана. Давай. И чакайте, хаквам секюритито тук, бе, брат. Абе, полицай, че. Ще си горе за вас. Първата... Не, не съм мога да държи заложници. Чакай сега да видим. Да скачваме? Да вземем с заглушителя. Цак, една камера долу. Ама не ме правиш с китарата, внимай. Да скачваме? Китарата, а е, ей. Не стига, че най-лошото място си избрал тук да свириш днес. Ще ти правят черни магии, докато ти умреш, аз следвам. Не, че се обреждам за камери. Вашите животи лежат... Справяш ли си? Да, изчакай. Още едно ми трябва. Тишина искам, господи, искам. Готов съм. Да влезете в танцата на колегите си. Вътре съм. Нали не бяхте? Е, влизам. Добре. Готово. Давай. Хакър системата. Аре, влизаме. Бата, какъв съм хакер, че не кай на никой. Изчакай, трезора трябва да отворя. Добре. Хаквам системата. Айде нашото хак търче! На лаптопчето! Сега ще ви дам
станция за преговори. Предайте на колегите си. Трезора отворен! Имаме 90 секунди, давай! 3-3-3-32. Някой засича ли ме? Някой засича ли? Мен този хеликоптер не видях как да стана. Мръднете! Може да излезем от тази станция, че нищо не чувам. Мръднете се от пушика. Добре, айде, излез. Пази се от пушика. Имаме 60 секунди, брат. Добре, зелен, поемаш първата маса тук, отясно. Добре, окей, окей. Така, поемете всеки по една маса. Влизаме. Давайте. Какво стана, бе? Какво стана, бе? Добре. Абе, слагай тук бомбата, слагай бомбата. Абе. Дай ми бомба, брат. Ела. Сложи ти, давай, слагай я. Давай. Това се случва отвънка. Ти трябва. Дай ми я. Това се случва, хеликоптера се бяга в мене. Не мога да створим джоба, бе. Давай ми. От дискути. Виждаме. Те дойдоха пред мен. 30 секунди имаш. 20 секунди. Бързо. Друго. Аз имам лаптоп, колега. Не ми трябва. Давай, 10. Мога да отворим още. Аре, бе. Седем секунди. Готовете. Давайте. Товарете парите, врата, и сега ще умрем. Аз съм натоварил. Газ, бързо, няма бързо, време. Бързо, излизайте. Абе, на мене сами се показачи да затваря, бе, колега. Тия кацат при мене. Мъкни. Минули 500 000. Абе, още отворено, бе. Не, бе, затваря си, имаш 50 секунди. Какво е отворено? Аре, иди. Аз имам около милион в мене, вие. Имам половин милион, давай. Аз съм милион и половина. Добре. Сградата, която е банката, с хеликоптер. Секунди, излизаме. Не знам. Дай ми време за кога да излизам, да правя ли тоя сейф изобщо? Идвай горе. Добре, оставам го. Танкове на позиция. Оставам го. Чакайте, аз сме, че трябва да търсим. Червен, с мен идваш, нали? Къде е? Ние четирима сме отляво, то синьо лилавия е само дясно. Какво правим? Аз кога слизам отдолу контролно? Еми, лад, какво правиш долу? Как така се озова долу, бе, лъщаше? Тя ли беше горе, да не пропадна? Глътни си корема и мини между решетките. Втори хеликоптер. Така, време е да ходим. Казаха да сте 3 секунди да излизам. Ей! Дръгнете му тук, момиче. С какво мост отварва това? Отворете шибаната врата. Кажи им на кугите, че има някакво забавяне. С какво, бе? Той излезе от станцата вече, трябва да излизаме. С лаптоп, май. Нема, не се активира. Манипулатор, брат. Немам. Добре, махни му от тука просто. Как да не съм магиосник? Как така се затвори вратата? Не мога ли да питам къде разбихме? Не биш имената врата. Чакай. Аре, излизайте. Стойте. Не четимата. Главно заложници. Насам. После от слилавото след мен. Полицай от дясно. Полицай го искам при мене. Другите два на ляво. Сакрам надолу между това, нали? Информация отвънка веднага искам да чуя. Излизаме, приготвяй се човека отвънка. Пред вратите има ли? Пред колите има ли? Давайте, сега ще вика. Бавно, дигнати ръце. Дигнати ръце и двамата. Няма. Аз съм ги дигал. Йо, муко и не мърдай. Бавно, отваряйте вратите. Да вие какво става. Оп, оп. Майко мила. Не мърдайте. Майко мила, колеги, какво се случва? Бавно, слизате по стълбите. Слизайте. Така, един от ляво, един от дясно. Шофьора да се качва. Аз трябва да се кача. Друг се качам. Така, не мърдай. Качвай се, зелен, отпред. Готов ли си? Сега ще дойме към тебе. Изчакай. С камиона. Бъди го в камиона, изчакайте, забавете малко да скочите в камиона. Бави по нас климатик. Хиро, готов ли си? Готов съм. Айде, давай климатик. Чакай, аз сега идвам с той, сега идвам аз. Затваряй! Не гледай, не мъж! Затвори две по друг. Ти ако не усадиш нещо, няма кой друг просак такъв. Давайте. Качи ли се при тебе? Половината ги затворихме, това беше целта. Половината ги затворихме, браво. Хай спиде зад нас, сега сме с моторите. Качи ли се той при тебе? Кой какво срал, бе? Да, при него говориш. Добре. Не карай директно към моторите, бей.
Движете се из града няколко минути. След това си бием среща на болницата и тръгваме към моторите. Добре, браво, тук е добре, добре, поне една затворихме, ние не очакваме да затворим всички по принцип. Две затворихме, две. Браво, Казвате, че си наблизо до моторите, да бегам, че бе. Така, по мене има три, по-малко. Абе, ти там може да седнеш, ти не участваш, ти просто си седни. Нали нямаш нищо незаконно в тебе? Виж так. Не скриш това някъде. Стой там, ще ти кажем кога се махаш. А, окей. Излиеш и влиеш в двора от среща. Добре. Тръгваме към моторите след точно 3 секунди искам на болницата. И оттам тръгваме. Много са куките, брат. Колко са по вас? По мен са 3. По мен са 4. Плюс моторите. И 2 хеликоптера. И по мен има хеликоптер, значи и по 2 секунди има хеликоптер. Добре. Ще ни стръжни от живота. Идвам към болницата за регруп. Изчакайте. На болницата съм след 3 секунди. Аз съм след около 12. Изчакай. Забави там. На моторите трябва да сме изключително бързи, брат. Тук съм, на болница съм. Добре, аз в момента съм на главен. Изчакай, трябва да съберем. Ето, отзаде съм. Добре, да. дайте натам. Къде, аз не го виждам. Казвате и се махам. Ама аз не го виждам. Къде си, брат? Да съм. Карам натам, бе, брат. Виждам ви, аз съм зад вас, поко. Изравни се до нас. Ай, здрави, но ще смъркаме ли кока? Ще смъркаме. Кой на кой мотор се качва? Качваме се. Аз съм изравнал до вас, като карате с 200. Чувам ви вече. Внимай, внимай, да не ги бъдам. Къде са другите? Леко, бе. Давай по нас, давай по нас. Айде, газ. Леко, добре се видяхме. Треперя! Така, дай. Мазало е. Кой кара? Аз карам. Трябваше Игор да кара. Чувам ви близко вече. Не ви се разбраха. Да, изчакай. Айде, моля вече да прескачаш на некъде. Качваме се на моторите. Махай се там, Кевин. Тръгвам си. Качваме се на моторите без паника. Хеликоптер, бе? Какво стана, бе? Без маска и без нищо, просто се разкарал тук, брат. Какво правиш тук с маска? Ги обърка, бе. Аре, идвайте! Тук са към моторите. Давайте на моя. Аре, брат. Давайте. В конвой, конвой, леко. Бавно в конвой. Добре. Много добре справихме, браво. Идеално, брат. Само така, следвайте ма за маршрута. Карайте по първо по конвой. Карайте бавно, за да не се прибиете. Кой ме вози? Аз. Добре. Много добре да сега, момчета, добра. Кажи му да забави. Забавете малко, ние сме бавни. Забавям. Добре, се движиме. Ще се пътим излязат къщата, трябва да мотките. Има ни грешки. Какво стана с лодките горе? Изкарахте ли ги или се прибрали? Кевин, тръгвай към лодките, горе на изкарани си. Внимавайте с колите в насрещото. Изчакайте, моят мотор не мога да дигне повече от 70, последен съм. Това мотор аз го докарах, май. Е, Кевин, не ги ще ми дадеш най-лошото. Не, това ръчува, човек. Изчакайте, че едва ми виждам. Патрулките ни заоградиха, защото вие сте много напред. Забавяме. Абе, как ще ми дадат този мотор? Забави първия мотор да забави. Бавя. Бебек, ти взели някакъв по-бърз мотор, да. Еми, Янин го е взимал, бро. Я се наведи се. Еми, аз от къде знам, че ще трябва да се надбегваме с купите. И мотори. И ние трябва ще им бегаме. Ето, стой, хеликоптер ще гасне. То много ниско лети, бе. Да, брат, ще ми зализи прическата, бе. Ще ме пострили.
опитваха да скочат да се купуват при мен, да кацнат. Супер, нека, нека се разбие. След около пътувам 5 към минути тръгвам от Санди. Ти как ги удържа аз, за един заложник послуги да не те пипат там? Ай. Ама съм 7 км, е. Добре, ние имаме време, ние още не сме минали първата точка. Ти... Забавете, да се... забавете. Пак много дръпнаха. Бавим, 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 бавим. Тук сме само направо. Епично е! Тук някакъв полицай се е пребил с мотора, бе, брат. По нас има поре 8 патруки, само да кажа. Нема нищо. По нас има 2 хеликоптери хайспид. Карате по маршрута. О, знаеш какъв е проблема сега? Ще запушат Хюмейн, ама ще ги издумкам с G-класата. Много напред сте, не ви виждам. Този хеликоптера буквално за малко да кацне. Толкова ниско се попадна. Абе, как ще ми даде този мотор, бе? Забави малко, забави, че това отзад са много бавно. Е, то почва 120, не мога дигне това. Даже и толкова не може. Това е по-бавно. Бавай, бавай, бавай. Забави, те са много назад, брат. Техният мотор пуши, техният мотор пуши. Давай назад на гума, там и газ. 117 му е макс спида. Добре, локнете се всички на 100. Ама вие отзада го локнете, като ни настигнете. Първо. Да, си за 100 не мога да ви настигна. Така, на Хюмейна на завоя всички се изравняваме и заедно влизаме в Хюмейн Лаб, за да може да сме едновременно всички на G-класата, разбирате ли? Моторите не ги вкарвайте вътре, ще остане много ясно. Моторите не, моторите да, вънка. Да. Когато запушат входа, ги блъскам с G-класата, да мога да го отпушим. Хората, където нямат пари, отзад се качват, не забравяйте. Да, който е празен. Отзад се Киро. Климатичев и Киро се качват отзад. Обаче се пак карайте внимателно, защото съм се съ. Така, на релсите съм. Забавям. Забавям. Оставете му един мотор да не изравни. Аз съм бая назад. Не ви виждам. Еми, много бавен мотор. Те са съм на релсите, чакай. Намалям, намалям, намалям. Ела до мене. Другия мотор дойде до мене. Добре, виждам така, ви. Така, така. Давай, давай газ. Настъпи го, настъпи го. Аре, давай. Караме заедно. Внимавайте с колите. Добре, перфектно се движиме, браво. Пете сега тука. Настъпете колко можете на... Внимайте на бариерата, да не се изпотребете. Да. Намалете на преди бариерата, намалете малко. Сега ще тръгваме от това. От Санди, да знаеш. Добре, ще ти дам информация, като сме на релсите от доковете и като вече съм в тунела. Слизай. Газ. Заключена е. А, отключа, отключих бе, брат. Пак е заключена. Виждам двете лодки. Спокойно, без паника. Давайте. С парите, които са вътре. Колани. Леко. Блъски ги, блъски ги, попалята мръсни. А така, да си знаят. Да си знаят, копалята. Макарето замина. Те да му кирахи всички. Леко, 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 много леко. Занасяш. Стигаме! Бегай бе, куко. Долу, куко, ти си бай, бай. Да знаете, аз сега съм в друга станция.
Добре, дай си знам сега. Влезнал съм с друга станция с момчето. Бате, как се стрелял, не знам! Санди. Напрегнал съм се! Съм на релсите вече. Тука леко, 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 леко. И горе, горе на бента пак леко трябва да караш. Мъглата е на наша страна. Тук сме наляво. Три патрулки виждам. Минавам. Две хиляди сто вилора, не виждам 2100 лайка. Утре тежко е да видим и 1000 споделяния. Аз другия хеликоптер. Трябва ми вода. Няма да ги местим. Така, тук спираме. Ще наблюдавам обаче. Що спираме? Да мине моста. Служете си коланите, брат. Добре, сега трябва да се качим към бента. Четири патрулки. Колега, ти трябва да му дадеш сигнал по станцията. Да, да, знаеш. Спокойно, аз говоря с него. Само не когато сме там, му кажеш газ и да надига. Спокойно. Ти си карай, аз ще се оправя с него. Добре. Аз съм с него в станция и си държиме връзка. Храстите много ги забавят, да знаете ми, ай през храсти, ако такова има. Ще от това, че изпадна да храсти. Мале, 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 мале. Положението е брутално! Сега сме добре. Добре сме. А има още доста от плана. Тук са едват гадните завои. Добре, три патрулки, хеликоптерите и на нас ли са? Да. Да. Бавно тук, бавно. И надолу на твоето любимо скопче, внимай да не се изтресем. И гледа да отидем на Яни на скока, че тога... Яни, пием, де стига се смял. Да не отидем на Яни. Леко, леко, нама ли, нама ли, нама ли, много дигна. Добре, добре, браво. Чакай, чакай, има те първи идва. Але, знам да го майда. Ай, готово. Браво. Мога си да кажа. Ай, куката ми на върт. То скочи. Аз дай надолу. Давай сега към пристанището. Не сега пълна раз. Карай си в твоето платно, да не скочи някоя кола от въздуха. От нищото. Ей, те какво стрелят, бе, фак ли? Да, да. Бая ни гонат, бая. Е, утре два си, хеликоптера ли са? Два са, да, и около 10 патрула. Ужас. Много са, бе, много са, бе, бил майките. Трябва на смяна. Придвижиме се към плана, идеално. До тук добре се движим. Много ме преценяват двата хеликоптера обаче. Няма да стане след водата долу, като ги разстреляме, още има хора по нас, ти дето викаш, че да, има и хеликоптери. Накрая ще трябва да импровизираме. Ще стане червено и ще стане тегаво тогава. Да, накрая трябва да импровизираме. Накрая ще стане много тегаво. Трябва да погледаме всеки колуи, нали се? Два мотора, три патрулки, един мотор се преви. Четири патрулки, пет патрулки. Пет патрула са по нас и два мотора, един мотор падна. И два хеликоптера. Абе, аз като гледам, ай цялото репо е по нас. Мале, два хеликоптера, бе, човек. Се надяваме сега да се да ги думкаме. Ай, ти отзад я погледнете дали в хеликоптерите има хора. Има. Има хора, аз видях кога. Айде, аз нагоре. Давай, тука сме ние.
Ало, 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 чуваш ли ме? Кога не забори, казвай му да се приготвя. Тихо. Сега се качихме на релска към доковете, до към 2 минути сигурно сме при тебе. Точно красота направо. Давам ти информация, като влезем в последния тунел. Мале, това е там музе. Всички сте пушени, нали? Да. Да. Ей! Какво бе? Какво бе? Нищо бе, нищо, всичко е. Три патрула виждам, 4. Славчев, кажи ми като стигнем тунела. Последния. Добре, имаме още малко. Ще видиш моста. Към Мирал парк и оттам. Добре, добре, добре. Ей, това сме го съедно, сме го тренирали 10 години. Пътуваме по рейлсите, сме зад РПЛ-то, пътуваме надолу. Хеликоптерите къде са? Тук са. Мамка, о! Добре, казвам, че наближаваме. Наближаваме. Ето го приближаваме, сега влизаме в тунела. Тунела, влизаме. Влизаме вече в тунела, приготви се. Да, готов. В тунела сме вече. В тунела сме, казвай ми. В тунела сме. Дръжте се ви отзад. Сега трябва да намалиш отпреде малко. А вие двамата се дръжте яко отзад. Верно. Сипете си по-ро пиене, бе. Боли ви гуя. Боже, брат. А ние не знаем какво стане сега. Чакай малко, дръжи, дръжи. Намали малко, намали, защото ще ни ударят куките. Нарис. Адска, адска. Те се удариха! Давай, излизаме, излизаме, караме бавно и ще спреме. Газ, газ, давай, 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 давай! Стой, куко! Майко! Оле, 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 климатик, ако не падне, брат, няма кой друг да бъде. Спадна, бе. Изпаднах някакъв брат. Ох, ще се самоубия. Парашута, парашута, Кирчо! Браво, си хори парашута. Ще се самоубия, честно. Браво, браво, бе! Е, как? Какво значи браво? Аз просто изпаднах, брат. Няма проблеми, брат, и отидете някъде, дружище, и чакате. Това беше риска, това тук имаше риск такъв. Кога се прави? Сипите си по едно пие, ре. Сипите си по едно пие, го мислите. Сайдва ми и ние да запиваме. Дръжте се здраво! Вие сте на нашия... Леле! Импровизиран борт! Леле! Внимавай! Леко! Кажи му да внимава! Ще гръмне ви нормални! Внимавай, внимавай, че много се ви лашкаме! Не гадай да пуши! Добре, добре, добре! Наближаваме! Леко, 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 леко! Абе, ние няма да потегнеме сега, трябва да бягаме директно! Така, така, да, спри, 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 спри! Бавно, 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 бавно! Така, добре, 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 добре! Пускай! Айде, ус! Айде, бе! Айде! Давайте! Идвайте! Идвайте! Така, стойте, бавно. Стойте, стойте! Нали знаете къде е това? Давай, газ! Пътувам на там аз. Аз не мога, мен ще напъдат сигурно. Измъкнах се, взех кола. Можеш ли да ме вземеш? Къде си? Локация, бързо. Локация. Трудно. Давай, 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 давай. Не става. Дай ми локация. Ай, кукол, внимай, ще те кръмна. Давай, давай. Качвайте се, бе. Аре, бе. Локация. Ай. Колегата къде е? Ево и други. Аре, бе. Давай към плаза. Аре, бе. Браво, бе! Давай към последната! Игоре, какво ще кажеш? Бомба, давайте! Не, ми не ми дава локация, брат. Лодките там ли са? Тука са. Към лодката отиве, климатик, към лодката! Директно към лодката ли? Да, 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 давай към лодката, ти трябва да си там, даже направо ти ще кажеш. Давай натам, чакайте натам. Да, там ще начакате двамата. То аз ще карам ли, добре? Не, ти си в едната лодка. Ти ги върти, ти ги върти. Звъна на тоя, на Кеви. Танците ли е? Кевине! Кевине! Звъна му. Слушам, да. На лодките, там ли са лодките? Там са вас при малко там. Ей, куките изпаднаха! Ще бъдете лодки две. Добре. Имаш и имаш такива да падна, да падна нашия брат. Долу, Кирчо, долу. Ай, Кирчо! Къде е Кирчо, бе?
Как падна, бе? Е... А, чай, ауф, аз го бърках вас двамата, чакай. Карам към бортките. Внимай, внимай. Карам към лодките, къде сте вие да забавите малко? Цак, центъра сме. Я не го знаеш. Е, пати. Добре. Закачането беше един път лодките. Киро, добре ли си, Киро? Да правим обезен и го от тя пера си. Еми, Киро замина. Не го бяхте много премислили. Няма да значение, брат. Аз знаех, че ще паднете. Смисъл, това беше риска на професията. Точно за това сме четиримата с парите в колата. Да, не сме го измислили. Проблемът е, че... Съм го премислил само. Защото съм го премислил. Ти си го премислил, значи ние да се догодухваме, добре. Еми да, брат, ще им даваме, ще им пращаме пари за твора, брат. Ще им пращаме снимка в Малдивите. Точно, точно. Ух, мамо! Спешно, дайте да запираме тук на моя бар да пиеме от такивата, бе. Ле, ще ми сте много в шилата. Да, да, усетих, че ти може. Карам към лодките на лодките. Колко километра си, колко километра си? Теви не. На лявата магистрала да. Съм. Двете лодки там ли са? Да. Добре, брат. Чакаме климатика да стигне ние тръгваме. Е, качваме се всички в една лодка, другата за куките. Добре, аз съм на 4 км от лодката. И искам да карате внимателно. Внимателно карате с лодките бавно, не вземе да пръхне. Особено вътре в канала, много бавно. Аз ще карам, добре. Е, аз имам тубове, хвам ли да заредим едната лодка? Не, не, заредени са. Но... Тръгвам по магистралата, газ. Аз съм по магистралата, дайте колко моята газ да ме настигнете оттам заедно. Не, не, ти трябва си предварително да се качиш. Еми, дара, обаче, като има патрулка по мене, аз ако изкача, нали, знаеш, че той ще... Добре, карай натам, карай натам. И ще те настигнем. Карай натам, му бани. Тама ни се стъмва. Двата хеликоптера все още са по нас. Грукички Акиро го фанаха, но успява ми пусна локация, брат. Нема нищо, личи си кой е неопитен. Случа се, брат. Ей, как по план? 48 минути до тука е всичко. Абе, вече сме към края. Яни и Игор, колко пари имат в тех? Колко пари имат у вас? Аз имам 1 милион и половина. Игор, е ти? 1 милион и 500. Яни, ти? 1 милион и 500. Верно ли, бе? Да, бе. Браво, бе. Аз имам 500 хиляди. Аз имам 900. Е, 4 милиона. Забрахме. 4 малко 3, даже. 3 милиона и нещо, браво. Не, бе, повече, бе. Само аз сигурно сме 3 милиона. Само ви имате 3. 4 милиона и нещо. Въпрос е да се измъкнем, момчета, и се пенсионираме. А така! Майка, бе. Маре, водка до живота, ще умрем от цироза. Малей. По магистралата сме. Висента, как се парзаля, брат? Много ма кеф. Погледни го, погледни го. Как влиза в завоя. Къде си, Климатичев? На бензиностанцията зареждам с полицая тук. А ти, бе? На бензиностанцията, която е точно преди военната. Добре. Аре, дай газ. Ние сме почти там. Забавете малко, така че да се включа към вас едно епично. Кай по-бавно. Забавете. Върли го море до чуши. Не, не, абсурд. Не, не, не. Добре, го взимат, си купим нов. Оставаме го горе, брат. Как ще го хвърля в морето? Ние ли се утрепим? Идваш и кемете, къде си? Бензостанцията това зарежда в момента. Виждам ви, забави, забави, забави. Харай с 30. Ай, сега ще се включа. Пит маневра ни направиха. Удариха ни пит маневра. Заради тебе, забави! Удам спирачка на скоростен път, аре идвай, бе! Идвам. 4 патрула са по нас. Зад вас съм, аз споко. Кой ще качи да кара лодката? Аз ще карам. А, благодаря! Ниле, ме, за 20-те звездички е много ясно! Няма да изстреляме, карай. Май ще то няма да не мога да изчистим тяхната лодка, брат. За да мога да тръгнем нататък към гетелей колите. Аз мога ли седно да се стрелям, бе? Можеш. Ма внимавайте много да не паднете, брат. Че бе, мързи. Да, да. Близо сме. Аре, тука на завоя ги спуснахме. Газ колко можеш?
То по нас магарят. Да. Къде си? Къде си, климатик? Зад вас. Плътно зад вас. Спи и патрула съм точно. Добре, давай. Аз карам. Леле, леле, какъв... What the fucking drift, my man? Кевине! Тука пеша, ме. Махай се оттам! Махай се. Аз се скривам, се пресене. Леко по стъпалата. Леко! Леко по стъпалите. Да се разпрепне, ме. Леко! Слизи, слизи, ева, ева. Пред! Направо! Качайте! Да, аз да карам, защото знам пътя. Поне едната. Да, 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 чакаме те. Дадете едната лодка за куките! Мали, то се отрепва за фазва. Аре, сядай! Сядай, бе! Чакай да седна, бе! Клякай, клякай! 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 Да бърт фотката, бе! Чакай! Къде е лодката? Я спри, забави, забавите монтера са такова. Някой да слезе и да ме вземе. Някой да слезе и да ме вземе. А, ти скарах, по си искал, бе! Аре, бе! Вземи ме! Чакай, чакай! О, те са две лодки, лоши колеги. Вземи ме! Кари, качи се! Атка, сядай! Чакай да седне, бе! Сядай, бе, да пак! Айде, газ! Колани! Две лодки са! Лошо! То няма колани! Много лошо! Той не мога да стреля сега като го държи. Ще го пусна там! Ние така ли ни че спрем? Гледай, я, нама ли малко, нама ли? Нама ли? Ще го пуснеш там, бе, брат! Стига си те свали! Не, бе! Дръж го, дръж го! Аз искам да видя колко са зад нас. Държим го, бе! Едната лодка не изгуби! Между другото, бурята е идеална в момента. Па, бури, бе. Изгаси фаровете, изгаси фаровете. Гаси ги. Добре е, че има магла и е тъмно. Добре, да, чай да ти маркирам. На тази магла, между другото, после мога да изгубим хубаво куки. А, да, така... на мене, случай, че имам интернет. Какви куки? Ето там си, ето на... Виждаш ли това? Ето на там си. Благодаря за 20-те звездички. Славчев. Маркер. Славчев. Не може да говори, май. Не мога да видя отзад колко са. Намали, че май. А. Чихо. Добре ли си? Добре си, бе. Държиш ме, нали? Държа те, бе. Работи ми. Давай, карай. Абе, държа ли те, бе? Еми, не знам, държите. Държите, държите. Държите. Добре. Абе, май не, ама... Между другото и те са четирима. Карай. Как са се наредили? Карай, карай. Каре, бе! Чакай малко, бе! Здравейте! Ей, господин полицай, чакайте малко, бе! Мокве, бе, бе! Леле, това Велинов ви чувам, бе! Абе, колеги, Велинов ви чувам, много лошо! Ще ви трябва ли колите да взимем едната, бе? То, що не го чувам? Леле, изпад! Тук е, мадика, че падне! Тука е, тука е! Началник, взимем ли едната кола? Спокойно! Какво, какво? Да взимем ли едната кола? Там ли са куките? Не, няма никой. Взимай, взимай, бегай тогава. Взимай ги, ги закарай на некъде и ги скри. Некъде наблизо в някой храст, брат, просто. По гората некъде. Има две патрули. Окей, за Винсента ще ускрим някъде. Заебахме я. Значи, задължително... Гучи случай, задължително трябва докато сме под тунела, защото тия другите патрулки ще помагат. Кво? Задължително в тунела, докато имаме покрив отгоре. Я сега стани... Абе, добре си, бе, климатик, стига рева, добре си, ще те изпусна нещо, стой така. Чувам, но не виждам, това ме притеснява. Лукасите, което пратих е на Винсент. На мене ми прити за Сентинела. Окей. Okay. А, вижда се, вижда се. Това подводница ли е, бе? А, бе, подводници ли имате, бе, кучета? Къде, бе? Ами, нямате ли? Не имаме подари една! Леле, откъде бе? Абе, скарай изиграха тия подводници, бе. Не знам, става стрелба, какво ще стане. Абе, след това, какво ни беше? След това, как бегаме? След това с колите. И след това към колите, брат. Канала на Гров и там има две коли. Да, а тия коли... Слушай, разучи. С тия коли, знаеш как да се измъкнем според мен? Как? Нали знаеш на лявата магистрала... Там до болницата тунела, брате, да влезем с колите долу в тунела, за да загубим хеликоптерите, защото ти от лодките не вярвам там да имат патрулки, брате.
и в тунела там в метрото и някъде ги гледаме. Ах, ми няма климатик, заключил си го, брат. Кво викаш? Заключил си Винсента, брат. Не, аз не съм го заключвал. Добре, избутай го там, нека да падне. А, освен на стъпилото. Той на ръба го паркирах. Избутай го долу. Предлагам с пълна лодката на пълна газ до там. Чувате ли ми изобщо? Да. Викам на пълна газ лодката до там, защото полицейските са и по-бавно. Та тук да я очистим и да се тръгнем. Да, на пълна газ и трябва да очистим. Обаче трябва да ме пуснеш и да... Знаете ли какъв е проблема, пичове? Проблема е, че Славчев не знае какво става нещо. Славчев има тапи в ушите, мамка му. Да. И така, и той не може да ни чуе повече, прикарва. Тя само да правят някакви лайна. Е, чуват ли ме? Чуват ли ме? Да, тук са. Добре. Слушай, слушай. Давай пълна. Пълна газ, защото само тази лодка за нас мога да ни настигне. Нямаме заглушители от лодката. Добре, слизаме тогава от това. Как слизаме? Ми прави се изправяме. Добре. Дайте се фокусираме. По-шофьора се фокусирате. Да. Бавно в канала, много бавно. И без 7 литра, само 50. Да. Ако не само катски. По един! Ама трябва да много бързо служи. В момента, в който свалиме един или двама, директно обаче на лодката, Янин, ти трябва да си готов да ме фащаш много бързо и да ме пускаш, нали знаеш? Как така? Наближаваме. Еми... Да го пуснеш сам като... Да го пуснеш като шестерен и да ме фащаш като шестерен. Идеално! Това буря като поръчка. Да. Да. Колега, не караш към подвадай, колега! Не тебе, стига, викай. А що се въртиш, бе? Знам къде е, брат. Но аз съм ти го маркирал, надясно си. Не си натам! Ясно е, Славче. Надясно, бе, ако маркирал съм ти го на карта. Карам, бе! Ей! Не е тука, бе, човек! Не е тука, бе! Ясно. Не, бе, просто за вас. Е, маркирал. Ама карам, бе, карам, бе, брат! Мокни! Мале, по другица на бъде. Бах ти паниката си, къй мъкти пус. Това паника, аз съм най-чил от всички. Чил си. Не сме само с една лодка, те са подводни, нали знаете? Подводни. Не, бавни са им тия, бе, човек, бе! Тук е много питко за тек, споко. Е, да, тук, да. Куки навътре. Куки, педерас! Е тук да ги запукаме нека. Не, тук, не, бе, отчетно рано, бе. Напре. Скоро ме, тук ли къде? Ами, тя от страна, мога да ни спрът, принцип, тук е най-добре, бе, да. Спираме ли? Е, в края. Да, ето, тук спрет. Така, ще спираме. Не, бе! Не, бе! Харат, давай, бе, брат! Пуснал съм го, бе! Некой ме е фанал, мен! Долу шофьора! Мене... Давай! Диме, ме. Качвайте се! Е, чакай, бе, брат! Падам, бе, брат! Тин! Тук! Добре, ама, сядам! Газ! Пушете, абе, много ми болят ръцете, бе, брат! Газ! Мене! Ма не така, бе, не по този начин, бе! Мене, някой много лошо ме хвана обаче! Газ, лягайте тук, лягайте! Да карам ли ми съм направо? Газ! Тихо, бе, тихо не говори! Само напред, като цяло, само напред. Коптер е по нас, само да ви кажа. Леко някото го... Леко, бе! Знам, бе! Давай! Век хеликоптер още по нас. Мене е... Някой припарва, де. Точно като спреме отляво са колите, ти ще ги виждете с напръга. Митик, мога ли да има навигираш като някоя радиостанция тук, брат? Добре, като не е радиостанция, като Google. Само му напрягаш, че кажа, само чисто ти го кажа. Много гадно му оставиха с газа на горе. Не, спираме скоро. Скоро? Имаш време, имаш време. Напуших се много, брат. Спокойно. Пичо, мога ли скучи ми да вземе някакъв човек ми си извика такси, бе? Не си на тука. Сам съм казах, бе, брат. На тука. Ще мутиш ли, бе, като не знаеш? А тука моля стигнем на оня канал. Да, ние ще влезем от другата страна. Еми, добре, брат, аз мислях, че не сме... Ама, лошо има патрулка от нас. Аз знаех, че от тук ще мине. Еми, добре, това ще мине. Аз мислях, че ще заобиколи и напиш. А, мамата си ема, тука са... Сега тука ще изпушат тази лодка. Да, и те ще изпушат също. Какво правим с хеликоптера? Много лошо. С хеликоптера предлагам в метрото, хора дето е изпод болница. Влизаме в метрото с хеликоптера. Болницата. Да, натам. Лодка за всички ли свалихме? Те бяха двама. Добре, Игорь, искаш ли се качиш да караш висен? Добре.
Да не се запали обаче. Ние няма да ти не мога да го запалиш, бе. Има добре, добре. Друг да кара, друг. Разкарай си го ти, не, да не успее. Леко. Ето ги колите, ето ги колите. Ай, слизайте, газ. Махте с метал, рад. Да се пребивите, бе. Един да се качи при мене, да не съм сам, моля ви се. Кой ще е при мене? Е, Киро. Нема го. Това е един при мене. Айде, Рагучи, Рагучи при мене. Аре, давай. Ева при мене, Рагучи. Газ, бе, газ. Аз трябва караме то пак. Ами аз се преместих някакси. Давай. Карам автоматично, не знам как карам автоматично. Не караш ти, бе. А, не карам нещо. Чакай. Газ, да няма, да няма. Караме метрото. Хеликоптера над нас ли е? Да, давай, да няма. Да си фарваме, мале, идеално време. Маркирайте ми на къде, маркирайте ми. Хеликоптера е по мене, между другото, вие сте сейф, ме. Хеликоптера по нас, чувате ли, бе? Да. Карайте към метрото. Абе, тоя пропуск за пасивки изобщо не ми трябваше, поне не знам за кой беше. Маркирайте на къде. Славчо, маркирай му. Към метрото. Аже ние ще влеземе тук от гроб, по-близо ние. Метрото, до механиците, метрото. Е, тук точно при нас има метро. До механиците на гроба, бе, брат. Ама и тук има напред човек. Еми като има напред да влиза оттам. Ама не, за нас къде? Е по-лесно, за нас. Еми добре да влиза. Напред, къде напред? Над нас има ли хеликоптер? Има, да. Ай. Майка му да е. Рагучи локации да не се блъскаме в метрото. Е тук отгоре. Постоянни локации да не се блъскаме в метрото. Е там, отдясно по пътя. Тука? Да. Някой стрелял тежко. Давай, надолу. И къде е тука, би, горе? Не е тука. Напред, бе, напред и надясно. Ето го. А, тука ли, бе? Бе, добре ли сте, бе? Що ми говорите, добре, бе? Добре сме, бе. Сме, бе. Газ. Бе, да ти еба майка. Измъкнахме. Се учи, кари, бе. Питвам се, да. Много гадно се карам по рейлсите. Само направо ли, горе? Да. Полицай зад нас в цивилна кола. Да, леко да не паднеш. Да, само направо. Карай и да не паднеш. Питвам се, брат, трудно ми е. Цивилка имаме зад нас, зад. Мини вдясно го искаш. Ай. Това бе, Рагучи, бе. Ние сме чисти. Ма какво, Рагучи, едвам се кара. Чисти сме ние. Добре, стоите някъде. Слизаме. Вие, как сте? Ай, добре сте за сега. Даме надясно можеш да завиеш. Надясно и затрепо, влизай напред, само напред. Нали дясно, бе? Не, мини го слушай, Игоро, брат. Ето ги куките. Давай напред, надолу. Добре, изпуснаха, няма са зад нас другите. Влизай навътре. Идва патрулка отдат, давай. Зад нас има патрулка. Какво правим? Бягай. Те май се отреща. Зави, трябваше да завиеш, върни. Не, бе, къде ще връщате, брат, зад нас има полицай. Абе, бате, моля те, бе, брат. Вие не сте ли чисти, бе, пичове? Метрото сме. Трябваше да завия в дясно. Къде искаш сега да завия? Е, то тук не може май вече. Супер, мисля, че му дай адекватна идея. Какво правим? Давай, Сайкер, десния път. Дай на дясно, брат. Е, тук дясно. Изгубихме ги. Добре сте вие двамата? Да. Сега се събличаме. Пак дясно. Хайде към такситата. Излизам ли? Да. Фу, към вента да кара направо. Не, надясно, много бързо надолу. Защото стрелям и към вента ще не чакат горе. Сега тук дясно, бързо надолу, махаме се. Изтегли напред. Ляво дай и горе на релсите се качи. Откъде? Е, от тука ляво. Ляво е изпуснал се тая. Къде сте? Давай. Качвай се на релсите. В тунела сме, лето. Не мирам пак газ към палето. Вие чисти ли сте? Палето към релсите. Да. Карайте към,
към двограмките, към канибалско. Добре. Сега си имаме кола. Чуват, че е бахме там, смутахме да е ни познат. Нами, трикаджийската работа. Мале! 10 и половина точно! 10 и половина точно! Кирчо отече, обаче. Риперчо. Беше ми добър приятел, мамка. Добър приятел беше Кирчо, ще легне на 50 години. А, той ми звъни, бе. Па, ще го прежалим за 5 милиона, в принцип. О, Кирчо, в районното ли си, как си? Е, мисля, че са по 50 годинки и мога да се звъни, ако ще си пращаме пари, Кирчо, няма да се притесняваш. Ще ти пращаме пари, си, хора. Айде. Панали ли се въобще? Панали се в районното. Е, ще го пращаме пари, това е. Добре, приятел, добър приятел, бе, ще ти хем. Май. Престана. Мале, оле, как ни закачи Игоре, какво ще кажеш? Бомба беше! Само климатика стана на въздушен климат. Не ли то как ни закачи, бате, аз направо Совчев не ми се вярваше. Ей, не го бехме тренирали, брат. Е, тренирахме качването, бе, брат, ама... Так, в екстремни ситуации бе, ако тренирах. Не, че го бехме изтрелили това да накачи и си знаехме, че ще падне, защото имаше много пътушки на горе. И добре ни свали горе на сградата, е много добре. Много добре. Разделете 50 бомба на него. Игоре, я маркирай канибалското. Добре. Майко! А не сме минали 2000 лайка ли? Не, карай го тука, карай го тука. Тия район си директно на тамбо. Направихме това, което искахте. Не, ръгуч, трябва ли бе? Още 3 лайка и 1000 споделяне трябва да направим. Ай, ръгуч, какво става, бе? Не знам, приушам. Наляво ли? Да, то няма значение, май. Кара ли напред към палето и това? И там се качим от разпоредниците. Да, не, тя тук ще свършат, ама то пак може да се прехвърлим. Давай си по пътя. Това обаче май умре. Горе-долу. Мали колко пари! Мали! Колко сладко дойде! Заслужаваше си чакането, а? Не знам къде друга не сте видяли такъв екшън. Абе ми много бързо огравиш на вътре, брат. За 10 минути бяха готови. Няма и 10. Много бързо се затвори трезора. Аз съм добър хакер и другото, което е една минута, трябваше брат вътре трезора. То не беше една минута, 75 секунди, брат, от които само 20 отиваха да ми даде ръгучи бомба и докато блезнем, А вие с това префърнане налево надесно много съшихте. Ти се радвай, че бехме взели повече. Ти знаеш, че една бомба колко ти жива. Аз с 3 бомби едва тичах, брат. Ма трябваше да кажете, аз имам още 2-3 бомби у мене. И ние имаме, ама. Две хиляди лахи от те патъка! Не знам вашия план как е бил, ама нашия беше... Обичаме се и викам... Айде на Бахама, мама! Айде на Бахама, мама, да пиеме... Господата милионери. Айде, бе! Айде! Айде всички Бахама, мама, отиваме сега. За малко да ме свалят между другото, е така често тия полицай долу в това. А мене не знам кой ме надуби. Мене един ме свали с пистолета. Некой от нашите удари, некой от наши по носа. Аз го лепнах. Не знам, но мене някой ме сложи с гъст на към тях бата и ми свалиха жилетката за нула време, аз дори не стрелях. Игор, седеш има въздуха, брат, и поемаше пътове. Обещано те, благодаря ти, бе, ловче за теб! Удри тежко! Айде узбе! Няма да мати ние, ама пак... Трябваше да се разпишем в автовените, да видят все пак... Удари, да могат да се оттеглят малко, иначе много бяха по нас натегнати. Аз като ги видях три лодки, викам сега долу ще ни застрелят. И ми имаше шанс, ако беше още една, да ти кажа честно. Много рисково беше. Аз бях предприпадан, не? И ако беше паднал един от нашите, трудно ще стане да. Добре, че пак всичко мина по план.
Ясно! Ясно! Къде сте? Тук не мога сме. Пътуваме. Има тик-тик еси. Пътуваме сяйн. Благодаря, благодаря за 20-те звездички. Радвам се къде? На всички, че ви е харесало. Отиваме да купонясваме и посетим на гости на Ангел. Да. Той може да ни свали, да закачи и избега, така ще ще дръпне и един хеликоптер под него. Слежи се, сваля я и после я снима пак. Кучи го направо. Що не приберете колите в гаража? Фате. Вила. Ясно. Ева сякото. Хе-хе. Остава? 2 милиона и нещо и сега Янин трябва да донесе неговите. Милион и 500 хиляди трябва да донесе той.